Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Алекс Ю и на този прекрасен ден нека да говорим малко за това как да премахнем стресът от нашия живот и да бъдем по-щастливи. Темата на днешните 300 секунди е дълбока и това е защо стресът и страхът вътре в нас са толкова настоятелни. Разбира се, първата причина е просто инстинкт, защото като хора или като животинското в нас, да речеме, е инстинктивно да запази живота си. Ако нямаме това чувство на страх, не бихме могли да оцелеем на тази земя. Просто страхът, който изпитваме, ни помага да оцелееме, като просто от една животинска гледна точка или от една гледна точка на бозайници, да речем. От много инстинктивна и природна гледна точка, страхът е една важна част от нашето оцеляване и нашия живот. Ако не е имало страх, просто нямаше да имаме този предпазливост да правим неща, които могат да доведат до нараняване и смърт, да речем. Втората част е по-интересна и психологическа. И това е създаването на едно визуално и несъществуващо аз. Вътрешна структура, която създаваме, която е, разбира се, един плод на мисли, един плод на неща, които сме приели за себе си. И като име, къде сме родени, кои сме, какво е нашата част от обществото, родители ли сме, братя, сестри ли сме, какво виждаме за себе си и как живееме живота си. Това вътрешно аз, което постоянно говори, донася много страх и много стрес и болка. Защо? Защото каквото и да се опитаме да направим в този живот, каквото и да се случва дори на нас на този живот, това вътрешно аз го приема като с страх и с стрес, защото не иска да се промени. Защото вътрешното аз, както и физическото тяло, го е страх от промяната и го е страх от да не умре, един вид да не се промени. Например, ако започнеш нова кариера или искаш да започнеш нова кариера или каквото и да е ново в живота, нещо трябва да се промени, но ще бъде малко, да речем, дискомфортно в началото, защото има промяна, нещо ново, което не си прави. Но вътрешност аз не го обича това, не обича възможността дори от промяна, какво ако не успея и какво ще кажат другите или ако няма пари, време, ако няма възможността или знанията и така натък и така натък. Страх кое е вътрешното аз, защото от промяната означава, че то ще се промени. Че вътрешната ти, това като виждаш за себе си, ще трябва да се промени, ако искаш да имаш промяна. И твоето вътрешно аз не го харесва. И затова, като преминаваме през деня си, дали искаме нещо да направим различно или нещо не се случва отвънка, това вътрешно аз постоянно говори и сравнява всичките възможности или всички нещо, което се случва, преговаря ги, един вид оценява ги или ги съди дали ще променят това вътрешно аз, дали са добре за вътрешното ти аз или не. И затова страхът и стресът са много потискащи и са много настоятелни през целия ден, защото вътрешното аз не спира. За да променя този психически стрес, трябва да работиш върху себе си, да разбереш вътрешно, като една емоция и като една мъдрост, че това аз е просто една илюзия. Една илюзия, която е много дълбоко приета от момента, в който сме се родили до сега. Дълбоко приета и ще отнеме много време да се промени. Но малко по малко, стъпка по стъпка, като променеш тази илюзия, ще имаш възможност да си отдъхнеш. Малко по-малко стрес. Да не те е толкова страх или да нямаш този стрес от това, че ще има промяни в този живот. От това, че ще искаш да направиш нещо различно в този живот. От това, че да, животът под нас е изненади. Вътрешното аз, като е по-слабо или като вече го премахнеш и си един така в настоящия момент истинско аз, едно истинско присъствие, без да те е страх, че ще има промени. Защото знаеш, че ти няма да се промениш. Изживяването ще се промени, но ти няма да се промениш. Това ще даде едно спокойствие и възможност да промениш каквото и да е друго в живота и да намалиш стреса. Защото няма да има едно тук говореща маймунка, която да е страх от всичко.
Когато тази говореща маймунка спре да сравнява и да съди всички мисли, просто то няма да има страх и няма да има стрес и няма да има това напрежение, защото просто няма с какво да сравнява. Ти просто ще бъдеш истинско присъствие. Това бяха 30 секунди мъдрост, където говорихме за страхът и стресът и защо са толкова настоятелни и как да започнем малко по малко да ги намаляваме. Аз съм Алекс Ю, едно удоволствие да те вдъхновявам да живееш един живот, който наистина си заслужава. Изпълнен с много здраве, щастие и значимост. До утре, чао!